по улицата. Децата са прегледани в бургаската болница и са освободени за домашно лечение. От полицията съобщиха, че два дни преди инцидента в пияно състояние Милев е гонил с нож други деца в квартала. По случая с простреляването... Да, Петрич, било на мода да се притежава звяр, сочи да не. И маслото много пуши, и трябва много вода, и много тяна. Това е